с новинарната емисия на Иконома ТВ. Аз съм Ани Галич, а това до мен е Юксел на кадрията. Да, добър вечер и от мен. Възмутена от лошата дисциплина на ученик от 10-ти клас, госпожа Данова му се скара, вследствие на което той изгуби 1/2 от слуха си. Оглушел. Група ученици са предявили претенции пред госпожа Белчева относно ежедневните закъснения за част на госпожицата по философия заради старателното одобряване на приятелите си във Фейсбук. Резултатът от последните проучвания на наши колеги показва, че учениците от ПГИУ не носят редовно униформите си, но за сметка на това редовно пренасят купона от 1-3 в училище и сбира в ръка. Купондел. Момент. Току-що от апаратната ми съобщават, че се отменя абитуриентския бал на 12 клас поради въвеждането на още 2 задължителни матури. Откачани. Дежурните учители на първия и третия етаж са вдигнали ръце от ръското поведение и липса на всякакви задръжки на няколко влюбени двойки. Неудържел. Учениците от 11 клас не достигнаха до консенсус по въпроса за предстоящия им бал и вместо да плетат зимните си пловери, те плетат интриги помежду си. Интригани. След появата на свинския грип, учените откриха нов вирус с кодовото название H2N18 по хипотенузата на 13. Липсва достатъчно ваксини и хората са притеснени. Заразел. Нова треска раздели учениците на 2 враждуващи лагера. Единия е от привържениците на стабилното хапване, дебелани, а другият от почитателите на оскъдната вегетарианска храна и диетите, омършавел. Това беше от нас за тази вечер. Аз бях, съм и ще бъда Юксел на Кадриев, а това беше... Всъщност няма значение.